ще има. Лютеница е малко на това. Много се билка. Няма да свърши тогава пълно. Материал. Тук абсурд не знаеш. Що? Много е гадно тук. Не е гадно. Много гадно. Къде го там, бе, нагоре има пътва. Абе, нали он е тази? Айде, бе, човека. Той, че не може да... Той, че не може да... Не може да... Или отвори се зак си. Абе, пътя да види. Това до там. Ей, тук не... Güzelle tarsana. Ben de izlondaydım. Ben de izlondaydım. Abi 2000 left ver bana. Gidiyorum. Ай, чип, писмо, минус не, ако пречи. Айде се качи на брига, давай да. Чакай малко. Чакай мъжето. Как му брадока? О! Само като стъпни, тя направо си... Там имаше дърво, резал съм го на ръка. Там и го опираха в дървото на ръка, с един пирон го резал. Малко беше хубаво. Не, те не идват там, там си идват. Там и да, да. Защото от тук не може. Там долу, знаеш към камък има, там долу дървото къде е. Толкова дълбоко. И като плашни, право гумата остава там. Време се няма ли го сучи? Като напусне гъста, връща обратно, няма лов, няма откъде да изтърве и връща през турбината обратно. Това е шнорхел, като имаш шнорхел, нали? Вързал ли го или само за красивото? Смисъл, трябваше да не спираш! Честито. Дърво е мозда! Много дърво, колко го ризаха! Дай дистанционно! Дай насам, дай! Наляво дай, към нас! Вола наляво. Ето така пъти! Да, има едно дърво, туне, че... Пусти по дървото му тази, пусти го по дървото и пак. Дай малко напред, тя! Снимай ще, бе, ей! Не дай снимай патрулите, бе, не дайте снимайте патрулите,
Много хубави въжета имат тия патрони. Значи изпрей вулана. Изпрей, така. Полека, не го форцирай. Да ни копа. Ще прави вади и става гадно. Не, той е готов. Така. Натам държ вулана. Натам държ вулана. Натам дръж, натам. Така. Стига. Чакай, мам. Чакай. Тук къде се качи той? Направо се гори. Трябваше там да го пускай, готов беше. Само отпред пластмаса щеше да удари. Отзад може да стане. Роги да не опира. Те изпитите ли? Ние го На пъти опира. опитахме го до края. Стил го четко пръсно. Ей, с задната щяки да излезе. Мамо, полека в дървото. Много дърво. Сега, Петьо, няма да стане. Пусти блокажа пусти! Една гума ни въртя, ако въртеше беше издъно. Дай, така минаваш. Още малко. Стига, Петьо, давай.
Отиде без подобно. Няма, сега първите му оттам да не му пръди. Айде, стига! Дай надолу, върти! Дай назад! Е така, дай! Назад, дай! Точно така, дай назад! Дай! Чакай! Чайната, сима! Симай ти колата, бе! Никой не снимала! Ама ти не слушаш, че ти говори това. Да, пред ти викаш, ще изкарам да кажа. Дай напред! Не, няма да стане. Аз сега не мога върта вулана. Хидравликата къде е, бе? Вуала, Мога да върта сега. Косаче, не може. Чай, сега ще дърпам. Няма да стане, напред няма да стане. Бемо, назад. Елате малко. Лашка и назад. Вържи ти го. Цялото пусто. Няма да стане, Гале. Обай ти газа върти. Да, бе, казай сега хващаме, няма да стане. Стани ти газа върти. Бемо. Я ти, бе! Айде, бъди, бе. Емо, бе! Дай го наземно само да помага. Емо! Чакай! Включи го назадно само! Да бута! Дай ще помага. Айде, бе, дай как ще Не успява. тура на първо. Ай, но! Тук трудна работа да Трябваше отгоре да го пуснеш, тук за дървото да го дръпне и да Няма да ме ли пиши в дървото? Тури го през мъжето, бе. Да, гледай каква купи. Оригинална работа. Как се вътре? Оригинално дале. Аба, се копче, бе. Чакай, не мъчи, Бемо. Чакай. Чакай. Готов си. Само да не се спи. Да, само. Както да работи хидравликата и отивам на долу. Да, малка, да. Изпри вулана, Ей! Откачи го да мина е там. Дърпам дървото. Чакай малко да го изправиш. Чакай да го изправиш малко. Още малко, дай. Още малко. Изправи вулана, Немо. Вулана изправи. Стига! Чакай, байколо! Чакай, бе! Как ще сменим въжето? Чакай, дръж пирачка. Дръж пирачка. Ей така надолу ще минеш. Чакай. Абе, въртурле. Дясен, пълен дясен. Давай лекичко. Петка. Дай лекичко. Пусти му задницата! Няма се обърни. Що ми ти мал, викаш, а минеш от всякъде.
Само ние тримата ли ще караме днеска, бе? Аре, ба, синане! Айде! Няма ли друг да пробва, бе? Пичтар као карава, ой се не веднем бронете. Още отдели беше излезнал, ама той направи маневро. Да, спряго е тук, баш се във. Аз му казах, че намали леко, не да спира. Газ, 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 газ! Сежи без дръв 100 години! Коленичи аз пред него
maar knap toe. Daj, pupki nazad! Lezi si u vozu! Та машинка. Има. Сила има. Има. Пустай назад! Пусни лекичко, пускай. Давай. Пускай, няма страшно. Няма страшно. Дай. Дай още, дай Фичо! Дай, има много место. Да, дърка пауза я пъжен се. Дай още назад, бе. Има ли, дай бе! Дай. Ай, стига! Ай, първа и газ! Няма нищо, дай! Дай, още им път. Тя увисва долу на това. Попробвай още им път, ще вземе. Тя остава една колко малко още. Дай, пусни. Пусни смело, няма страшно. Пускай. То там си скопа, не мога да иш него вече. Дай десен малко. Малко десен. Десен малко. Десен. Малко десен дай, бе. Там да ни удра дървото. Добре. Стига. На втора няма да ще, бе. Втора. Дай направо изкарай въжето, къде е отзад, ле? Първа. Иди вземи въжето направо пътя, тук да го Ако закачи. отиди хубаво ще го мини. Гледай по-насам да вървиш, тук да мога да... Не. Пръс така. Да. Чакай. Дай! Не, няма да го дръпнеш дървото. Дай! Стоп! Оп! Да не въртим от там. Що приш там си минем, си седем долу. Добре. Мане тук надолу, по-страшно мен, по-малко страх да пускам. Гадно, надолу засилва много. Тя се подига и така дин. Засилва Засилва ми. Става шума, не държи грам. Леко, казах ти. Много газ не ще. Така.
Аз нямам задно! Виж, моето брат, така бе, цялата задница така, на трета. Аз съм постоянно 4x4. Аз съм на трета е така. Виж, на трета, какво прави на това, не мога да пани пътя, задница така бе. Нека да спокефат децата. Всички мои дрехи изкри, да те пусна, ме оставяй, заключи ме на ти. След утре ако остана, ще завинаги. И дома си, че никой няма, жив от теб да ме отдели. Знам какво е да остане тяло без душа. Мило мое, всеки ден без тебе съм така. Знам какво е да обичаш грешния човек, но повярвай, аз ще умра без теб. Да си тръгна, не оставяй, всички мои дрехи изкри. А? Дигни джама, ей! Що? Знам тук ги Горе! Дай! Абсурд! Стига, стига! Стига! Задна! Нещо вода дръпна, май. Вода дръпна. Господа, цигари са парила. Ето малко да поръсна. Да, ще изчисти. Малко, да, не, иди. Ще на 2-3 цилиндъра. Иди го дръпни, ще са хопа още повече. Не, тук и двамата с Петю ще го вадим, не, значи. Да снимай бияча. Какво стана, бе? Нещо му стана. Вода дръпна. Малко вода! Малко. Дълта Чехти са малко вода! Нека да поработи малко. Нека да поработи малко, бе. Да изчисти, тя сега вода дръпна, ти много... Ево, горната страна, бе. Айде! Е, тук вече зила, зила!
Силвърстон не те спасяват тук. Чезлени. Ще става газ. Нека малко да поработи, вода дръпна, ще изчисти. Ама дръж му малко така в оборот. Така. По-отгори, по-отгори! По-отгори, бе, бачкулю! Какво беше? Много малко му остана. Не мога ги изкараме тук ние. Може, абсурд. Ще остана ти трябва тук. Какво да правим? Готова? Дръж го малко, Катка, дръж го. Давай! Бягайте, ще пръска. Стига, дай напред! Изчисти. Признавам от суната дръпна вода. Шнорхел така, викат мани го. По-добре 500 оборота, по-късно да тръгва, колкото да дръпна. Дай напред! Дай напред! Дава газ. Аз свърши гъста ли, бе? Петай! Кай първо ти изкараме чипса, бе! Дипо изкарай Петю от Дипо, си двамата траговете чипси. Да. О, като гледам колко следи от трактори има тука! Гори, аз... Мен беше ясно, че има... Де се закачи! Де се закачи! Сокер дешо. Петай, искаш ли първо те се закача? Първо Петю изкарай, бе! Айди, къде? Слебетката! Слебетката ми. Петю, ще събачи чипа, бе! Ще събачи чипа! Дай, Павло! Начало! Дай, Синан! Дай чипа да закачим за това! Тука, по-право! Викай помощ! Кой си има джип? Така, кой си няма стои от друга? Там буа! Чакай да бързо. Пичо, мини са бързи и ти. Няма ти. Добре, дай чипс, айде. Няма и ти бързи са. Дай чипса ще изкараме. Чакай. Да, той е по-добре. Да може и него е по-тежък. Тук кал. Тук на въртало. Ето работа сега. Петю, затвори си вратата. Ако не бутаме 1-2 часа тук, какво ще правим иначе? Чакай, бе. Чакай! Аз не мога изгледам. Те, чакай те вкарай. Чакай малко. Трябва да видим сега. Но е по-лесно. Давай. Опа! Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Дай, по-малко газ. По-малко газ. Така, лек. Дай, гол. Чакай, чакай, чакай. Затвори, затвори.
Влажите музика тази хубава. Давай така. Давай така. Вер! Нати ся вер! Нати вер! Да. Виж капака да не те удари. Хайде се вътре. Не, вода да не влезе вътре. На купона. Тук е власто. Шампиона. Ай, потъне той оттам да ме води. Стига. Виж колко хубаво очите излизат. Да, още малко. Той направо взе да боксува. Голям шарам пана. Чай да хванем рибата. Това е какво снимаме? Него корабното въже. Това въже. Въже, наистина въже. Корабното въже си е. Чипса днеска път на помощ. Да, трябва да е днеска път на помощ. Няма, има такива моменти. Днеска му. Те големите джипове така потъват един път. Ще дам да аз някой сандвич. Не, ще да се дам. Че е какво да ги фърнали. Едната само мъчиш. Тук той може. Стига! Давай! Не! Ско, ти трябваше да си виж като да си. Да, ти направо закарай! Стига, че се дигна и оне! Давай! Нашата седока това време някой трябва да го върши него. Някой трябва да го дръпне него. Иско! Вържи го направо с твоя! Няма да издени ти оттам! Няма да издени! Стига! Не го мъчи! Не бе, седи бе. Той потува, бе. Иди го дърпа, иначе няма стане. Стига! Въртат гумите! Пълни са! Давай! Пробвай още един път и това! Не, стига, няма да стане. Не, той във въздуха буксува, не дей!
Дай, стясен малко, бе! Стясен! Леко стясен. Леко стясен да фани фирата, да. Стясен му кажи, бе! Напред! А, така, стига! Давай! Давай така! Дай! Малко върти направо е зъно. Да. Иска да ти иска цяло. Малко мотора иска. Остави го там! Той малко му трябва. Къде ли съм зоно? Иско! Иско, тепле! Мини плис тавана плис капакава. Давай! Слънцето къде е? Не ми вика само поядък, че... Най-широката закал. Ай, наш, готов ли си, бе? Ай, засели го пала! И той да дава газ. Дай малко назад! Давай! Стига! Петьо, дай! Стига! Дай! Изправи вулана! Изправи вулана! Дай още! Дай, Петьо! Дай, стига! Изкарахте водата от началото, Ай, пробвай сега па. Петьо, сега малко по-надолу и пълна газ. Снимайте стана много хубаво. Дай, казва!
Тогава много зле човек. А? Кой? Пусти го да свободни и шапане в купката. Как се? Оп! Дай! Оп! Дай още малко! Дай! Дай се спа, сляв, пълена! Дай! Още малко! Стига! Случите мои и в мен изгря и отново стопли премръзнала для душа. Можем аз и ти да бъдем до края, но ще дойде ден, ще се видим в рая. Знам, че ме